Здравейте, аз съм Фаса и тук сме с GSM 8 ли беше? Абе, те си. И днес играем в моят сървър, арената, и ще бием зомбита. Ама иди ги спълни. Стане се на гейма, ги спълни. Аз тук ще оправям. Инчатна ли си меча? Да, аз тук съм си направил. Браво. Ама брони нямаме, брони имаме. Аз имам броня, бе. Ти имаш ли? И ти имаш броня, бе. Затвори вратата, защото... О, вярно. И са портни при мене. Не, няма. Тогава трябва да чупиш отгоре. Ма няма, че ги... Ми как, че ги изби всичките? Да, айде. Отваря. Чакай. Аре, отваря, бе. Аре, отваря. Аз ти отварям, ти не минаваш. Аре, затвори. Ей, майни си ги имола. Ей, готов ли си да ми отвориш? Да, тръгваме след 3, 2, 1. Бой! Ай, защо ме бутна, бе? Бягай, бе. Искам да излезна отвънка. Аре, Джизъс. Фък. Умречи. Вале, тук ме нападна всичките. Аре, фъкър. Изби ги там. Хух. Оле! И за всякъде зад мене има. Трябва да събираме ротан флеш, нали? Джизъс! Умри. Тей, колко събрахме? Чай. Аз съм вече трети левел. Одия бях първи, сега съм трети. И аз съм четвърти сега. Мисля да си взема един 50. Але, 50. Вече имаме 2 стака с ротан флеш и сега ще направим още един. Да, остава. Чай, дали си мой чант на другия меч. Не, втори лео не искам. Мога после на 5 лео ще го инчатна. Те, иди спойни сега малко ендърмени. Сега е твой ред да спомни. Ей, защо? Ето аз взех още едно ротар флеш, вече имам 54. Добре, отивам. Отвори ми. Около колко време ще бъде този клип? Де да знам, отвори ми. Чай сега. Затвори вратичката. Ендърмен ли да спалвам? По-добре зомбите спълни, защото ще вземе се изложим пред бокс. Да, ама ти се портват, няма ги входя и гоня навсякъде. Единия избяга някъде. Да, той избяга. Тръгнахме, спалнахме тука, той пак взе ще излезна отвънка и отиде някъде. Почнахме да го гоним. И аз го оставих. Да, не се занимаваш. На кое ще го гоня да се занимавам с него? Ама не ги бива, чай да спална още малко. Като ми влизат... Тей, ама те не могат да влезнат, се гличват. Тей, тия, чакай, идвам. Чупято идвам. Джизъс. Не го чупя. Джизъс, чакай да си прави геймода. Стига ги би. Каквото чакам си спираш геймода, се телепортирам отвънка. Да, между другото, ние си имаме Ender Pearl. Да, мой са портваме. Отвори ми, бе. Няма да се занимавам. Сега ще ги смачкам, бе. Аре, бе, умрете, Джизъс си. А що затвори, бе? Джизъс. Изчакай, гледай сега, що съм затворил. Сега ще виж. Мърди големия. Ама Джизъс, отвори ми, бе. Къде се портваш пък ти, бе? Искам да излезна отвънка. И аз искам така, защото ще му убият. Няма, бе. Оле, аз нямам кръв. И трябваше да ям. Нищо. Бой. Ябълки, прикривай ма. Добре, бе. Там има един... има и Джизъс. Бокуци. Чай. Сега ще ги изби всичките, знам та. То скап ма гледа. Че кой гледаше, буклук? Идвам. Включвам се в милето. Джизъс. Колко събрахме, бе? Аз събрах 13 ротан флеш и съм 6 левел. И аз съм 6 левел. Вижте тук мапа. Това не е всичко. Не е тук. Да, вече имаме 3 стака и още 9. Трябва да съберем още. Не, аз покавам сървъра там нещата. Затвори вратичката й. 3 стака ли имам? Иха. Още е малко. Чай, тук имам едно яйце. Чай го спална на зомби. Джизъс, трябва ти да вървиш да ги спалваш. Аз ще да си инчат на меча.
Иди ги спълни, тя си инчант на меча. Сега добре. Втория. Добре. Готово. Вече и двата меча са инчантнати. Добре, взема... Сте само зомбите, да не спомня ли един слайм? Не, те са много гани. Три пик зомби, може пик зомби. Може бе, спомня там някакви зомбита. Без крипъри, защото ще разрушат тук нещата. Да, знае. И без ендърмени, защото тия бягат. Няма и гоня всякъде. Портни са при мене. Джизъс ама гледа. Вижте го, това е Джизъс. Их как влизат. Джизъс си. Оле, как са портна. Отваряш ли ми вратичката? Чакай. Тази дупка трябва някак да я оправим. Много гамно. Няма да отваряме, за малко ще ги тепем от тука, после ще напреднем. Но останаха, бе. Как можа да ги портнеш толкова много? Ти ми каза да портна. Ай. Избий ги тук сега колкото са. Айде, отваря вратата, бе. Аз ще скоча ги бия. Отваряй вратата. Ой! Бахче, отде дойдоха тя? Аз ги спомням всичките. Чакай малко, че тук ма фана един. Пик зомби. Аре, пик. Туп. Оле, да. То с златен. Опа. Нерва са, убивам ги всички. Чакай, остай малко, е. Остай той зомби. Бахти Джизъса, къде си. Аз пък събрах 3 ротан фреш. Аз имам 17. И едно такова. И едно, как беше? Дето от пик зомби. 4 година. Аз едно само. Ти не ми оставя да ги бия, бе. Ако имаме един даймонд меч с енчант на... Аз вече имам 2. Чакай, някой 5 лева търсим или... Аз ще да спана малко ендърмения. Искаш ли? Айде, бе. Защото и зомбита тъпо. Чай ще я спана някакво друго. Чакай малко. Само гейм мод. Шапна ще взема. Дай ми малко ендер перъл. Абе. Джизъс, отвори ми, иначе го чупя. Отворя съм. Тей, чай сега... Този пък часовник той. Часовник. Абе, компютърът там, като стане кръглен час, са такова. И говори. Скелеча спалним. О, да. Сега го видях. Айде, тя ще спална. Затвори вратичката. Отворил съм я, аз съм сериозно там. И няма да почнеш да ги биеш от човек. Искам аз малко да бия. Пик зомбита малко. Искаш ли така? Нали аз първо тебе да пускам, докато умреш. Като умреш, аз влизам и аз. Може ти се телепортваш при мен и аз като умра и ти им влизаш ти. И така се редуваме. Чакай, спална скелетон. Искаш ли така? Добре. Шет, тома цели. Как да не падна? Я ма портни. Аре, Джизъс. Тей, спирам си геймала. Шет, има тепът. Айде, учуй, брат. Искаш и двамата да налетам. Учуй, отваряй вече, ади. Що ще ги прави Джизъс? Умри! Къде беше тази перла? Дай. Оле, то си циганит ма трепи. Оле, майко, виж какво ста тука. Оле, трябва да виж после екипа. Какво му направиха тука. Мале, ти насякъде ти си. Бах ти, Джизъс ти. Фък, излез. Ей, Джизъс, къде отиваш? Оле, той зад мене. Аз ще умра. Трябва да я малко, брат. Извиняй. Аз съм без да такова. Айде стига, бе. Вместо да ям фърлих ендър перлата. Гадна работа. Аре, аз да прикривам, взимай сядите ми. Ми чакай, още не съм се такова. Оле! Тук ма спална. Няма телепорт. Тей ли? Батка, тук става нещо гадно. Тей. Джизъс, къде са ми айтамите? Ето ги отвън са. Убий го, то си Джизъс. Къде взех си меча. Джизъс, умри. Нямам. Други ти къде са, бе? Ето ги натам са. Виж.
А, да. Мен не ми се показват, защото. Е, тук има яйца, ротър флеш. Айде, още едно убивам и спирам. Добре. Колко стрели, колко бони имам. Дой последното виж. Уй, уй, уй. Ти ги служа за опра. Пак като талисман. Кокъл, стрели. Талисман. Злати, аз имам много златни такива глупости. Ротан фреш. Е, още не може да направим стак. Да, спамваме сега само зомбите. Аре, спълни зомбите, той ще е последното. Оле! Аре, пик зомбите спълни. Иди ги спълни, аре. Това ми дай ротър флеш. Те ли? Аре, иди ги спълни, аз се удия спамвах. Сега си ти. Стая гейм мод, плюй последното. И мислим, че... Е, това е арената да им покажем. Виж, тук лампи има. Може да се бият хора срещу хора. Може и зомбита срещу хора. Да, всичко може. Ще правим битки. Нека да наслагаме малко скелети. О, стига бе, човек, Jesus. Малко Сега ще почнат ма стрелят. и 3-4 зомбита. Айде, стига вече. Да. Защото ще има епик момент. Това са... Jesus! 7-1. Даме му... Jesus! Аз се отивам да ги бия. Ах, ти мизерните си. Олей! Много зелен ми бъгва тази игра, бе. Мале, към. Чай, че всички ти дойдоха към мене. Въй! Пик зомбита, всичко, брат. О, скелет! Скелет е украй. Умри от Jesus. Уби го. И добре, да не сме събрали пак един стак. Чакай да видим само колко неща сме събрали и спирам клипа. Имаме... Колко имаш? Какво? Виж, още само 3 Имам остават. 4 ротан фреш. Готово. Стак направихме. Кокали. Имаме 24 кокала. И 6 да обърках са. О, 28 стрели. И златен къшей 24. Ми спирам. Търски ли си? А? Повиждане ви бокс, това беше от нас. До чуване.